Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще си поговорим за iPhone 15 Pro Max. И да, отне доста време за да пуснем ревюто на 15 Pro Max след ревюто на 15 Pro, но този телефон е доста по-различен от 15 Pro и затова решихме, че той се нуждае от отделно видео. Ето какви са разликите между 15 Pro Max и 15 Pro. Тук имаме 5 пъти зум камера. Да, това е ревюто, надявам се да ви е харесало. Чао и до следващия път. Добре, да няма да бъде само това ревюто, но и не очаквайте да бъде прекалено дълго видеото, понеже много от нещата, които говоря в ревюто на iPhone 15 Pro, се дублират с функциите и екстрите, които имаме тук при 15 Pro Max. Ще използваме това видео, за да кажем какви са разликите между Max и Pro, какво ми харесва повече и какво не ми харесва. И също така двете най-големи притеснения на хората. Много ли се чупат тези телефони и много ли прегряват? Ще отговорим и на тези два въпроса в това видео. Бъди първи на бойното поле с GRX Panther. Мощна геймърска конфигурация с качествени компоненти от Asus и 3 години гаранция. Ела и избери GRX Panther от Desktop BG. Дайте да започнем с основните разлики на 15 Pro Max спрямо 15 Pro. Първо, по-големия размер, който веднага забелязваме и усещаме в ръката. Всъщност, да, 15 Pro Max естествено е по-тежък от 15 Pro, но пък за сметка на това е по-лек от миналият 14 Pro Max, благодарение на титаниевата рамка, която Apple използва тази година. С по-големия размер естествено получаваме и по-голям дисплей, 6,7 инчов, на който консумирането на съдържание и игрането на видеоигри наистина е доста приятно, имайки преди, че това е и ProMotion, както на 15 Pro. И не на последно място, благодарение на по-големия размер имаме и по-добър живот на батерията. Apple са сложили по-голяма батерия тук, само че това не е iPhone с най-добър живот на батерията тази година. iPhone 15 Plus бие 15 Pro Max и то с доста на всички тестове на батерия, които съм гледал. Така че ако искате iPhone, който издържа много, търсите си iPhone с добра батерия, 15 Pro Max не е най-добрият избор, ако това е главната ви критерия. И последната разлика на Pro спрямо Max е това, че тук имаме 5 пъти зум камера, докато на Pro имаме все още 3 пъти зум камера. Да, това са всички разлики, които току-що ви изборих, но до някъде може и да се радваме, защото до сега Pro и Max общо взето бяха един и същи телефон, само че с различни размери, така че тук имаме една допълнителна функция, тази 5 пъти зум камера, която в повечето ситуации може би няма да използвате, но в ситуациите, в които се нуждаете от зум, 5 пъти зума наистина се справя много добре. Доста ми харесва стабилизацията на него също така. С тази 120 мм 5 пъти зум камера Apple се доближават повече до конкуренцията с техния 10 пъти зум или 100 пъти дигитален зум на Samsung, за да можете да виждате луната. Тук дигиталният зум също е получил буст от 15, Apple са го вдигнали на 25 зум. Ако имате 15 Pro, ще можете да зумите само 15 пъти. С Max ще можете да зумите 25 пъти. Да, дигитално, но все пак е някакъв буст, който получаваме допълнително. Скоро ще направим сравнение на 15 Pro Max срещу Google Pixel и също така срещу новото Galaxy, когато то излезне. Всъщност този смартфон ние ще го използваме тук една година в офиса служебно, за да можем да снимаме видеа на него за TikTok и не само, защото ще се повторя отново, Apple тук добавиха лог формат, суров формат за снимане на видео, който изглежда уникално, особено когато използвате Blackmagic приложението за iPhone-а. Това е всъщност и приложението, което Apple използват, когато снимаха последното им представяне на новите Apple лаптопи с M3 чипове. Да, точно така, цялото събитие беше заснето на iPhone 15 Pro Max с приложението на Blackmagic. Малка тайна ще ви разкрия сега. В момента заснемаме това видео на iPhone 15 Pro през приложението на Blackmagic. И предполагам, че видеото изглежда много добре, аудиото го записвам в момента от микрофона директно на iPhone-а. Това е най-големия плюс тази година. USB Type-C, отново ще се повторя. Но благодарение на повечето батерия, 15 Pro Max на нас ни върши доста по-добра работа от 15 Pro, защото можем да заснем много повече видеа на него, без батерията да пада. През USB Type-C включваме външно SSD, на което директно можем да записваме видеото и много лесно можем да го трансферираме. Също така микрофоните през USB Type-C отново могат да се включат в iPhone и да имаме перфектно аудио веднага записано на самото видео. Да, повторих се за Type-C-тата и за суровото видео на Apple, но просто това са най-големите плюсове, които на мен са ми направили впечатление и отново говоря за тях 2 месеца след като вече използвам 15 Pro и Max, да кажа, че наистина са толкова добри, колкото споменах преди 2 месеца, когато все още не бях тествал телефоните за толкова дълго време. Но сега, тук трябва да отговоря на два въпроса.
тези смартфони прегряват ли? Първоначално, когато излезнаха, имаше много оплаквания в интернет, че 15 Pro и 15 Pro Max се прегряват доста бързо. Така, тук трябва да отворя една скоба и това е, че те прегряват в гейминг, в доста интензивно използване на малко по-тежки задачи. Поне на мен, когато си скролвам в Facebook и TikTok и тем подобни, не ми се е случвало да прегрява смартфона. И доста често има хора, които ме питат в Instagram, прегряват ли телефоните, и тези хора обикновено ги използват точно за скролване във Facebook, така че защо въобще трябва да ви интересува, че телефона прегрява. Но имам добра новина. Те не прегряват, защото Apple обърнаха внимание на този проблем и с софтуер го оправиха. Така че вече не би трябвало да се притеснявате за топли iPhone 15 Pro и Pro Max-ове. Съвсем спокойно ще можете да ги използвате и за по-натоварващи задачи. Този тук миналата седмица го използвахме за цял ден снимки в офиса и не е прегрял нито веднъж. Дори не беше чак толкова топъл, имайки предвид, че снимаме сурово видео на него, което е огромно като формат. Вторият проблем обаче, Apple не могат да го оправят софтуерно и той продължава да бъде така. А това е чупливостта на тези телефони. Гледах едно видео на Jerry Rig Everything, който хваща точно 15 Pro Max с двата си палеца отзад. Леко го натиска, не знам колко леко, но на видеото ми се стори, че доста леко го натисна и цялото стъкло се пръсна. И също така на почти всички дроп тестове, които съм гледал, когато го изпуснете от нивото на джоба ви, 15 Pro Max се чупи. Той буквално е на едно изпускане живот. Стига да го изпуснете на цимент или плошка или нещо подобно, почти сигурно е, че гърба ще му се щупи. Да, тези смартфони не са толкова здрави и това няма как да се оправи с софтуерен апдейт, за съжаление. 15 Pro е малко по-издръжливо от 15 Pro Max, но отново е по-чупливо от 14 Pro, например. Така че ако си търсите iPhone, който да е по-издръжлив, просто не си взимайте 15 серия. Нито Pro, нито Max. Може би ако сте с по-стар iPhone, апгрейднете на 14 Pro, например, или изчакайте до другата година. Наистина това е нещо доста разочароващо, но аз поне нося 15 Pro с кейс, на този тук също сме сложили кейс, ще му сложим и протектор отпред на екрана, просто искаме да го пазим и знаем, че наистина са доста трошливи, но пък вършат много работа. Това е нещо, което така малко ме разделя мен. Да, тези телефони са доста чупливи, не съм сигурен дали да ги препоръчам на хората, но пък от друга страна на мен ми вършат перфектна работа благодарение на Type-C-то и суровото видео. Друго нещо, което мога да ви препоръчам, ако сте се ориентирали към 15 Pro Max и го взимате само единствено заради по-големия му размер и живота му на батерията, е просто да си вземете 15 Plus, ако се притеснявате за това колко чуплив е 15 Pro Max. 15 Plus е с по-добър живот на батерията и също така има голям екран. Единственият минус на големият екран на 15 Plus е, че той няма ProMotion и не е чак толкова гладък, така че това също трябва да го имате предвид, но за мен може би 15 Plus е по-добрият избор за тези от вас, които не им е ProMotion приоритета, не им е приоритета да имат най-добрите камери, макар че на 15 Plus камерите също са много добри, просто искат смартфон с добър живот на батерията, който да е голям, бих казал 15 Plus. Това би бил вашият избор. Но пък ако сте човек, който е много внимателен с телефона си и носи го с кейс, с протектор, не го изпуска и искате най-доброто от Apple тази година, това със сигурност е 15 Pro Max, главно заради апгрейда на 5 пъти зум камерата, която дава малко повече гъвкаво спрямо 15 Pro. Разликата не е фрапантна тази година между 15 Pro Max и 15 Pro, но все пак я има, имайки предвид, че преди просто нямаше разлика освен размера. Предлагам това да бъде краткото ревю на 15 Pro Max. Наистина няма какво повече да споменем тук. Единственото нещо, което за финал искам да кажа, е, че 5 пъти зум камерата ми се струва доста по-логична вече след като съм го използвал този, в сравнение с 3 пъти зум камерата на 15 Pro, където така или иначе имаме 2 пъти зум от главния сензор, който е без загуба на качеството и просто не виждам логика защо на 15 Pro Apple не са сложили 5 пъти зум камерата. Това, което те твърдят, е, че на това голямо тяло имат повече пространство да сложат такава голяма леща, но не съм сигурен. 120 мм зум е доста голям апгрейд и на места, на които не можете да се доближите физически, ще можете наистина да направите много по-приятни кадри, които на 15 Pro просто няма как да се получат. Моята логика винаги е била, ако можеш да се доближиш до нещо, снимай го с най-добрата камера, с която разполагаш. В случая с главната камера. Тук в офиса мога много лесно да се доближа до компютрите, които сглобяваме, до продуктите, които снимаме и бих използвал главната камера, не 5 пъти зум камерата в 99% от случаите. И с това предлагам да приключим това видео. Ще оставим линк в описанието за 15 Pro Max и 15
15 Pro можете да ги вземете от Smartphone BG и напишете долу в коментарите вие какво мислите за тези смартфони тази година от Apple. Харесва ли ви това, че има разлика между 15 Pro и 15 Pro Max, или по-скоро се дразните, понеже предпочитате малкия размер, но пък за това не получавате 5 пъти зума, точно както аз с 15 Pro не получавам 5 пъти зума. Не забравяйте и също така да гледате ревюто на 15 Pro, където навлизам повече в детайли за хардуера, софтуера и всички апгрейди, които Apple са направили тази година. И с това приключваме. Чао и до следващия път. И не забравяйте да се абонирате за Smartphone BG и да натиснете камбанката. Аз си тръгвам да снимаме видео.